Алпи и сме доста близо до границата с Австрия. Почти стигнахме паркинга, където сега ще оставим колата, слизаме, хапваме и тръгваме. Да са кафенейт не им трябва. Ще е много потене нагоре, момчета и момичета. Има сериозно изкачване. По-тегъв хайк е, не от най-леките, може би 3-4 часа, доста изкачване, все пак е най-високото езеро в Германия. Днес ще има много потене. Let's run it. Let's go! 10 евро паркинг за целия ден. Платихме за паркинга и сега ще тръгваме. Там нагоре е пътеката. Първо с дезинфектанта. Протеин. Let's go! Това е пътеката. Тук започва хайка. Да презаредим батериите. Лекичко снушче. Така, цък. Ние сме тук на 1240 метра. Сме изминали около 1/3, в смисъл тук стартирахме на 940 метра. Изминали сме 1/3 и ни остават още 2/3, като изкачването още е доста сериозно. Имаме поне 600 метра до самото езеро. Не е много популярен хайк, малко е на майната си, трудно достъпен. Трябва да си с кола, за да можеш да дойдеш лесно до тук. И като цяло всички хора, които разминахме до сега, сме ги подминали. Движим се доста бързо. Нямам идея колко е часа, но мисля, че сме just on time, ако дори не сме по-бързи от очакваното. Тук тръгнахме, тук беше първата точка, сега сме на втората точка и ни остава още 1/3, което е по-сериозното изкачване. Добър ден! Та кравичка май иска да ми вземе чантата, ама не може. Агента от матрицата и агента извън матрицата. Вени извън матрицата. Колко сме високо? Там долу може би се вижда. Е селото, откъдето тръгнахме. Пеша, между другото. Там долу е самото село. Така минахме по този път. Тук е зигзаг. Тук пътя вече са камъни, но е по-зелено до преди малко. Преди малко бяха само скали. Сега спряхме пак малко да отдъхнем. Аз да си облека свичер, че много задуха вятър и ми стана студено. Алло. Хората ни се радват, че влогваме. Мисля, че доста малко хора влогват по такива места. Стигнахме еба си прехода. Не, много тъмно и облачно. Аз предлагам да седнем там някъде. Или на там някъде. Не знам. Тук да седнем някъде. Само си извадя телефона, че искам да снимам. Доста кучета. 3 кучета има тук. И няма толкова много хора, между другото. Може би има общо тук, които виждам насядали и налягали са 30 човека. Спота за снимки май е там горе. Да, след малко трябва да го видим. Сега ще седнем да хапнем
Стигнахме го най-после да махнем очилата. То е облачно. Да хапнем, малко да отдъхнем и почваме да снимаме. Имаме достатъчно време. Там даже малко се вижда сняг и там горе има сняг. Сме на 1900 метра. Може би. И аз ще се преоблека. Аз съм си взел, раницата ми тежи, понеже съм си взел дрехи, с които да се снимам. Иначе хайквам по шорти и свичър. Но съм си взел хубави неща за снимки. Предлагаме тук да седнем. Добре. Виж как има като остров по средата. Това е странно и интересно. Водата е около самото островче. А като гледам, има хора, деца минавали и по острова. Е тук на тази оттъпканата трева. То навсякъде ще духа, защото той вятър идва от там. Защото той идва от тук. Да, той идва от там вятъра. Той идва от там вятъра, може би е тук долу. Е, добре. Да. Или? Не е тук. Е тук на оттъпканото. Така, само да ми изсъхне на бързо. Сядаме да хапваме, хора. Ще се пирува. Какво хапваме? Да покажем. Бупчета с... Аз показах, бе. Те му показах. Аз ям скир и череши. Скир с череши. Знаете кой седи и чака Дани да си направи снимки. Но сега се снимахме. И сега имаме 3 часа надолу. Той беше някъде там горе. Вече не го виждам. Аз ще продължавам да слизам надолу. Защото трябва да стигнем до колата на време, защото после ни чакате още 2 часа и половина на връщане. Но общо взето се получи добре. Аз лично умрях от студ на това езеро. Страшен вятър. Тръгна ми носа от този студ. А сега малко по-надолу, като се постопли малко, със сигурно ще е доста по-легит. В това отношение, обществото беше супер. Тегаво покачване, много тегаво покачване. Добре, че се кондиционирам хубаво с бойния спорт, защото иначе ще да е доста по-тегаво. Докато си слизам и си мисля на една препоръка за всички хора, които искат да влезат по-лесно в лятната си форма. А именно, просто ходете на хайкове, хора. Времето е чудесно. Наслаждавайте се на природата. Супер хубави неща могат да ви се случат докато сте на хайк и да видите невероятни красоти. Природата е нещо, което никога не спира да ме изумява, ако трябва да съм откровен. Дори и да ходя на едно и също място. Винаги се чувствам все едно преоткривам самото място. Да, ако искате да влезете във форма, просто ходете на хайкове. Деня е опозотворен по най-добрия възможен начин. Ще го прекарате най-вероятно и с любими хора, т.е. семейство и приятели. И ще изгорите 2000-2500 калории. Всяка седмица да ходите на хайкове и да си поддържате един хубав режим през седмицата. И магията ще се случи много бързо. Много по-бързо, отколкото очаквате.
Така че препоръчвам със сигурност. Но е красиво тук, особено нататъка. Супер тихо. Изключително тихо. Което всеки път ме изумява, понеже съм свикнал на шумотевицата в града. И толкова е тихо, че чак ти е търсене за някакъв външен шум. Невероятно е. Аз съм като нинджа. Настигнах Вени, наснимах се. Тука. Инстаграм поста. Мисля, се получиха добри шотове. И на камерката на DJI също добри шотове, видеа. Захладня си иначе. Много облаци. Станаха хубави снимки. Това е много странно тази камера. Погладняхме. Че като снимаш видео прави много хубаво качество, като снимаш снимка прави много гадно качество. Да, с DJI-ките забрави да снимаш снимки. Буквално е безсмислено. Процесинга май е друг, не знам. Да. Много красиво езеро. Бих казал, че е едно от най-красивите езера, където сме ходили. Ама дълъг преход и труден. И аз лично гладнях пак. Ти гладен ли си? И аз мъж хапна едно барче. Още имам пудинг и фришкеза. Котич чиз. Мисля, че ще стигнат. Имам и може би литър вода. Иначе windbreaker-а на Arc'teryx. Много добре. Не разочарова. Цяло на Arc'teryx нещата са готини. На Oakley също. Шапката. Трябва да си купя и сивата. Вени и той трябва да си купи една. Следващия път в Мюнхен. Аз се задъхах. Ама надолу е. Изи. Все още има хора, които се качват нагоре. Ама май не беше останал почти никой, аз видях 4-5 човека. Сега сигурно за час и половина ще слезем.